Красно село беше една музикална махала и учениците се изявяваха по училищата тогава. Накъдето и да се обърнеш, се свириш и се пееш. Това е най-продуктивният, най-популярният и явно и най-добрият рок-музикант в тази държава. А това изисква адски много сериозно отношение. Като го чуеш, ти разбираш, че той пее. Нормален човек, който ходи на работа и пее и свири, това му е професията. Никакво мероприятие може да не се случва. Фактът, че той си вкъщи, за нас беше празник. Те написаха страница, групата, която продължава и до ден днешен, повече от 45 години на сцена. Не се е изменило, Славис си беше като малък, Славис си остана до сега. Обикновеният човек може би го е приемал като звезда. И някой час по любов. Цял ден упражнения и гами. Цял ден по-зарекнате с програми. Цял срок по любов, защо ли няма ни един урок. Цял ден нещо важно се учи. Цял ден, а понякога е скучно. Цял срок по любов, защо ли... Като електронна игра, ако не стигнеш нивото до края, те връща в началото. И беше общо така, стартираме играта, играем и се връщаме и след 6 месеца пак я стартираме. След още 7 месеца пак я стартираме, защото просто него нямаше половин година и повече. Много ни липсваха. Те и двамата пътуваха доста и за дълго време. Направо ми се виждаха, все едно ги няма години. После свикнахме, че това е нормално, защото половината от годината него няма. Пътуваха много, правиха много концерти в чужбина и в страната. На Мариана никак не е било лесно да изгледа тези две деца, защото и тяхната разлика не е голяма. 3 години разлика между Даниел и Лора. И не го е виждала с месеци. Особено като правеше турнетата в Съветския съюз. Там беше с месеци, по 3-4 месеца турнета. Най-големият подарък е, когато се пребере. Това е най-големият подарък. Може да не носи никакви подаръци. Фактът, че се е появил и си оставил куфарите и китарите и е седнал с тебе, да кажем, да ти дялка едно корабче или да ти нарисува нещо, да напише нещо. Това беше най-великото нещо. Той да се пребере. Липсваш ми в ледените утрини. Липсваш ми и вечер край огнището. Липсваш ми в забързаните делници. Липсваш ми в усмихнатите празници. Вниманието, насочено към семейството, е неоспоримо. Дали ще ходим някъде на почивка заедно, дори в парка, теглил ние с шини, бутал ние с колела, какви ли не щуроти сме правили, снежни човеци. На времето имаше много сняг, сега вече няма толкова сняг. Правихме огромни снежни човеци. Едни от най-скъпите моменти от детството са, когато сядахме на обяд на терасата навънка, цялото семейство, и той примерно пиваше по 1-2 ракийки, ставаше супер весел и почваше да говори някакви пълни глупости и ние направо се падахме от смях. Бяха много весли тези моменти. Той има много силно чувство за хумор и според мен и аз и брат ми сме наследили доста голяма част от неговото чувство за хумор. Понякога се говорят много смешни вицове, дори доста нецензурни, което мен много ме кефи, защото той всъщност няма никакви задръжки пред нас. И всякакви теми се обсъждат. Това негово държание на нас ни помогна да израснем като ни свободно мислещи хора, без да се притесняваме от нон-стоп от това, което ще кажем и от как да изглеждаме. Просто ние сме малко непокисти и много не ни пука като цяло. Прави се за хоби нещо, прави се от нещо нищо, а в сърце до край гори. Своя звезден миг пази
Той е много конкретен. Той никога не е бил строг, просто много конкретен. Когато трябва да получиш забележка, тя е в рамките на едно изречение. Не се възлага някаква репресия, да кажем, или наказание, такива неща. Това, както ние се шегуваме, нашия репресивен апарат се казва Марианна. Докато ако той е някъде наоколо, ние се надяваме да мине малко по-леко, т.е. малко по-философски, без много забрани, наказания и така нататък. Среща се човек с човек, среща се добро и зло, срещнахме се ти и аз, ах сърце не се лъжи, звезден ми. За гафовете, те са, може би, като първороден син, се забелязват малко по-силно, малко по-ярко, но пък при положение, че аз имам склонност към гафове и те непрекъснато, и те продължават и до момента тия гафове, такива микро-житейски гафове, аз ги спокойно. Даже аз се чуда откъде тия нерви, въобще и това търпение. То става някакъв катаклизъм идва, апокализис. И той казва, да, добре, окей, какво? И ти си вече така наполовина ти олекнала, нали? Гафа става наполовина по-малък. После дава някакъв съвет, който съвсем обективен и гафа става вече съвсем малък. И ти кажеш ми, добре, аз ще поема отговорност, така повече да не се случва и вече няма гафа. Всеки ден нареждаме милион парчета от мозайката на... Съвсем случайно в Кристал, там се събирахме обичайно по това време, ми казаха, че ме търсят. Стефан Широков тогава беше менеджер на групата, дойде, видя се с мен, запознахме се и след това се видяхме с Данчо пред кино Иван Вазов. Вътрешно в себе си бях решил предварително, че това е нещото, което трябва да направя. Всъщност пропуснах да кажа, че аз съм барабаниста на групата. Моята баба Ката, майка на баща ми, един ден, както ритах футбол на улицата с моите съученици, и тя ми каза, абе, ела вкъщи, донесла съм ти нещо да ти подаря. И прибрах се вкъщи, видях една малка китарка, сложена въгъла над кушетката. И аз се попитах, стара майко, какво си ми взела? Какво е това? Тя ми каза, купих ти китара. Аз не обърнах внимание на китарата. Докато не се прибра баща ми вечерта и той я взе и започна да свири. Аз бях безкрайно очуден. Сигурно съм бил на 10-11, не по-голям. И го попитах, ама ти можеш ли да свириш? Той каза ми, свира на руски строй, ако искаш ще науча няколко акорда. И започна да пее световно известния италиански хит «Марина, Марина». И аз така дадох ухо. Викам, я покажи ми акордите. В 36-то училище, Максим Горки, имахме специално литературни и музикални програми, на което той свиреше с една, не мога да се сетя вече как се казваше тая банда от ученици, негови са ученици. Аз се разхождах, понеже той направи тази ученическа група в училището, аз се разхождах с едни палки от барабани. Исках да ставам барабанист към тяхната група. И те ме гониха като по-малка, какъв барабанист, нито имаш барабани, имаш викани палки.
Имахме една барака в двора. Едно време групите тръгваха от мазета, тавани и бараки. На брат ми групата тръгна от тази барака. Аз и сестра ми бяхме неразделни. Тя е година и 7 месеца по-малко от мен. Породени сме. И заради това, че нашите родители бяха безкрайно демократични, ние израснахме в една среда, в която ни беше позволено абсолютно всичко. Родителите ни бяха бохеми, които ни отглеждаха много демократично. Във всяко едно отношение имахме свобода. Бяхме свободни да си ходим на кръстноселското кино, да си гледаме различни филми, на концерти. Още повече майка ни възпитаваше в табу теми за онова време. Така както според мен никоя друга майка не е възпитавала децата си. И ние с сестра ми бяхме подготвени за живота много по-рано, отколкото нашите съученици, нашите приятели и другари. Водеха ни като деца на овча купел на стадион Славия. Защото ние цялата фамилия сме слависти. Имаше ли матч на Славия, ние бяхме цялото семейство там. Майка ми, баща ми, аз и брат ми. Пиехме лимонада и люпехме сенки и гледахме матчове. Така че на него отношението му към футбола е пак малък. Данчо си обичаше така радиото. Чакай да чуваме тук. Тия са завършили така. Тия са нещастници още. Само футбол е детството му. Само футбол. Той казва, аз бях вратар и за мен нямаше проблем да се мятам, да фащам топките. Няма значение отдолу трева ли е, асфалт ли е, павета ли, сега се фърлям. Много е наясно с футбола. Това, че моя баща ме е завел на 5-6 години на матч на Славия, ме е накарало да се влюбя в тази игра за всички времена, докато съм жив. 26-та минута, заби топката в мрежата. И това е добре. Норвежците започват от центъра на терена. 1-0 за България. И ми спомням си го Славичък. Той поначало беше по-злоят от мене. След това в тинейджърските години малко така наедря. Пусна дълга коса. Тогава модата, нали? Пусна дълга коса. Вече само китарата го интересуваше. Почти нищо друго. Само свиреше на китара и си измисляше най-различни песнички и текстове. И оттам всъщност тръгна, как да кажа, цялата епопея по отношение на това, че аз се влюбих в музиката чрез малката китарка и ако не беше стара майка да ми я купи, може би щех да бъда художник, защото аз бих казал, че имам и друга дарба да рисувам. Завършил съм техникум по художествени занятия, където изключително само се рисуваше и приемните изпити бяха много тежки. Идваха професори от художествената академия да оценяват труда на тези, които искаха да учат в този техникум. И си помислих, че ще мога успоредно да движа китарата и рисуването, но в един момент така музиката надделя. Той много хубаво рисуваше. Както пееше и свираше хубаво, така и рисуваше. И дилемата на времето беше дали да запише българска филология или да запише художествена академия. Обаче всичко това отпадна. Просто продължи с китарата и българската филология отпадна и декоративното рисуване. Първите ми изпълнители, които чух на грамофонна плоча, бяха Емил Димитров и Лили Иванова. След това Beatles, Rolling Stones. Криехме се да не ни хване милицията, че слушаме идеологическа диверсия, както се наричаше на времето. Баща ми е бивш хорист на хор Кавал. Ходеше в командировки в чужбина и
далечните 63-та година, няма да забравя, ние сме били 10-11 годишни, когато той с хора беше с кавал бяха в Германия и тогава ни изпрати първата картичка на Битълс. Това няма да го забравя, беше пролет и с едни пролетни цветенца на самата картичка и отзад ни пишеше: това е Ливърпулската четворка, много са известни, пращам ви тази картичка да си я имате. Брат ми много се зарадва, похваля се на всички деца в махалата с Ливърпулската четворка. В една репетиционна на тогавашната група Златни струни, беше много популярна, заведеме моят покоен братовчет, композитора Найден Андреев, който започна да работи тогава с Златни струни. В тяхната репетиционна соло-вокалист беше Данчо Караджов. Това е било 1972 година, а Данчо е бил на около 19 години. Годината е 79-та в София, пред кино Иван Вазов на Петте кьошета. Това ни беше срещата. Данчо беше с неговата жена Мариана и Мариана беше бременна в 9-тия месец. И 2 дни след като се запознахме с Данчо, тя роди. Синкът ме брежен, мрака разголи твоята тайна пред мен. С красив подарък бях дарен, докосвахте нежно, превземахте плахо и се молех дори да бъдем вечни аз и ти. Един мой приятел каза, че група Сигнал търсят втори китарист. Годината е 1990-та. Той ме запозна с Данчо. Завери ме вкъщи при жена си. Искаше да използва женската интуиция, както само една жена може да усети мъжа наистина какво представлявам, за да може би за да разбере, нали, до каква степен съм сериозен и така нататък, но това ми направи впечатление в първия момент. Беше с една дълга коса, буйна, къдрава, хубава. Първите впечатления бяха за млад мъж, който стоеше много, как да кажа, достолепно, сериозно, отговорен човек. При всички положения, във всеко едно отношение, човек, който държи много на работата, стриктен, точен на часа, винаги да е точен. Ние сме много дисциплинирани като група. Бих казал, почти като военна ситуация сме. Винаги сме много така, при нас такива закъснявания. Той е дошъл там, пък другия го забравил. Такива неща няма. Това е много важно, според мен, един човек да каже, че е професионалист, защото дисциплината е много важна за това нещо при една група да остане много дълго време. Той много мрази да закъснява, винаги на уречена среща е 15 минути преди това. Мисля, че това съм го взела от него, защото абсолютно навсякъде, където аз тия съм точно в точната минута, в която трябва да съм там. Мисля, че това съм го взела от него. Както и любовта към шофирането, примерно. Той имаше много голяма мечта да има БМВ. Просто беше от маняк на колите като цяло и най-вече на тази марка. И най-накрая всъщност явно осъществи тази мечта. Обаче, за съжаление, тази кола, тя беше някакъв супер готин класически модел, но за съжаление се чупеше на абсолютно всеки ъгъл и нещо нямаше много голям късмет с нея.
чакахме трамвай на спирката и минаваше един москвич по булевард и той ми каза, това е колата, това е колата. Тази кола искам и в крайна сметка и тази кола си сбъдна мечтата и си я купи. Тя всъщност доста дълги години беше с нас, къде ли не ни е возила по планини и морета навсякъде. Купи си го от мототехника и един негов, там един наш комшия, негов познат, вика, Дане, как е, вика, тази скапана кола, вика, толкова харчи. Баща вика, и как ще харчи? Тя въобще не харчи. Как не харчи? Тук 18 на 100. Той, аз съм засичал моята, така харчи 5 на 100. Глупости. И също се оказа, че той си купил дефектен москвич. Неговият москвич беше дефектен. Той харчеше единственият такъв, произведен сигурно от руснаците, който харчи 5 на 100. Той с нея ме водеше на английски и всеки път, когато се кача в колата, ми пускаше Фил Колинс или Шаде. И явно искал да възпитва в мен някакъв хубав музикален вкус. Харесва автомобили, но по-скоро по отношение на автомобилите най-сладко му е да се грижи за тях. И той по принцип се грижи за всичко свое. Ако аз съм пълно унищожение на света около мене, той е много грижлив за коли, китари. Няма значение за какво става въпрос. Той си пази вещите и това според мен е от именно това, че той не е бил богато хлапе. И всичко, което е имал безумна стойност. Пази си нещата, но не е вещоман. Виж, за китара може така нещо, ако минеш и се спънеш или китарата падне, тогава може и да се развика. Това му е като малкото дете. За китарата не дава и прашинка да падне. Целият ни живот е свързан с пътуване. Изцяло. По пътищата са се случвали всякакви приключения. От весели до много трагични, включително и катастрофа с Данчо в Норвегия с бившия ни колега Румен. Се блъснаха с колата и беше много тежка ситуация. Това се случва, мисля, че беше 86-та. Трябваше да свириме в Норвегия и Данчо при катастрофата си счупи лаката на ръката, което означава, че той не може да свири с китарата. Трябваше да решиме какво да правиме, дали ще оставаме или ще се прибираме. Нямаше възможност, дори не можеше да си мие лицето, ръцете, дрехите да си изпере. Помагахме си взаимно, защото това беше... Цялата му ръка беше в гипс. Трябваше да се направи чудото, да преработиме целия репертуар, така че той само да пее, а не да свири. Данчо успя, независимо от тежката ситуация, да се справи. Виждаш как един човек е готов на всичко, само и само, да се справи с работата. И се справи. Работехме с нашия много голям приятел Мишо Белчев. В годините 74-та-5-та ходихме заедно на турнето. Той правеше първа част на концерта, ние правихме втора. И тъй като имаше хора от концертни дирекции, които от време на време правеха експерименти, ходеха примерно до Кърджали и до Хасково, където имахме концерти, не ги познаваше никой, влизаха в залата, слушат, да чуят какъв репертуар правиме. И ако правим само английски парчета, наказваха ни по няколко месеца. Ако е било английски или български, нямаше никакъв проблем. Мишо Белчев, примерно, няма да забравя, град Кърджали, имахме съответния концерт там и той вика: Пичове, отивам в концертни дирекция да разбера дали ще има гост, някой от концертни дирекция, дали ще ни следят. И бяхме решили вариант А и Б. И всеки от нас много добре знаеше какво значи
вариант А и вариант Б. И си спомням, че той дойде и каза: тази вечер ще имаме вариант Б. Значи трябва да изпеем и няколко български песни, освен каварите, които правихме на нашите любими западни групи. Турнетата, които правихме в Русия, задължително пътуваше човек от България, който трябваше да снася цялата информация за това какво правиме в Русия. Имаме 4 турнета по 40 и колко дни там в Русия. И там, като отивахме, ние за тех бяхме нещо Марс. Меко казано, Марс. Нали? Винаги съм твърдял и продължавам да го твърда, че ако не бяхме зад желязната завеса, ние щяхме да сме едни от първите в световен мащаб. Редом с Beatles, Rolling Stones, Deep Purple и страхотно кадърни момчета имаше по това време в България. На нивото на всичко останало, което излизаше на Запад. Те написаха страница, българската група, която никога не се раздели и не спря да концертира. Имаше раздели, отново завръщания и всички останали групи, но те с едно малко изключение, когато по принуда им направиха пауза преди 10 ноември. Така беше за едно изказване, когато той от сцената в един концерт, мисля, че в Бургас беше, че не може, когато милицията бие деца и посетители, зрители на концерта, той да продължава да пее и това им костваше няколко месеца забрана. Определено е бунтар, израства с тази музика и е силно свързан с бунтарските групи, всичките, както и аз. Нали? Никога не е бил такъв да се нагажда. Винаги е бил, може да си изпати от това нещо, но винаги е бил с мнение да каже това е така или това не е така. Той си е човек, който казва това, което мисли. 1982 година онзи случай с бургаската милиция, заради който ни спряха и ни отрезаха главите, ако мога така да кажа. За една година забраниха ни абсолютно, взеха плочите от магазините, запечатиха рулоните в телевизията и взеха записите в Националното радио. Всичко е забранено, инструментите са иззети, дори вкъщи не може да практикува това, което прави, дори като надграждане на собствения си опит, да кажем. Да си свири на китара, просто защото това му е работа и той да си пробва някакви техники или да пее. Това нещо е забранено. Барабаниста Владо ходеше с едно момиче, а бащата на това момиче беше юрисконсулт в Министерството на вътрешните работи. По това време, 82 и 3 година. И един ден отидахме на гости и му разказахме какво се е случило. И той, без да ни каже, отишъл в Бургас и е спирал случайни хора, минаващи по улицата, дали евентуално не са били на концерта на Сигнал в зала Изгрев на 10 февруари. И за наш голям късмет е оцелил много хора, които са казали едно към едно това, което аз съм казал. Защото те преобърнаха смисъла на моите думи. И завръщайки се от Бургас, прави съответния протокол и доклад до министъра. И в един момент разбрахме, че Министерството на вътрешните работи заради господин Нанов няма нищо против Сигнал да продължат със своята дейност. Не казвай не. Музика Христо Ламбрев, текст Милчо Спасов, песента изпълнява вокална група Сигнал.
Малко ще ви прозвучи смешно, но нещата се оправяха с един цветен телевизор. Подарък. Всички, които пътувахме в бившия Съветски съюз, на всяка група имаше прикрепен човек от концертна дирекция. Никога няма да забравя другаря Симеонов, много хубав човек, много готин човек, но присъствайки на нашото турне, като човек, който ни съпровожда, и един ден, преди да свърши турнето, ми каза: абе, момчета, какво ще кажете да ми подарите един цветен телевизор, руско производство? Той тъжеше около 100 тона, този телевизор. Ние бяхме подготвени за подобни неща, защото всички, които пътуваха, и Лили Иванова, и Емил Димитров, и Ритон, и Щурци, и Батер Гирови, сме купували по един телевизор от всяко турне на някой, който идваше. За България да си купиш телевизор цветен от Русия някакъв си беше много, много сериозен подарък. И тези хора си вършиха работата идеално. Моята баба, стара майка, 3-4 години ходеше като помощник готвач в Ахтопол в една станция. И се бяхме събрали една група софиянци на плажа. Пак с китари и с музикални инструменти се свиреше и се пееше. И Мариана беше на море с майка си. Тя ме попита: имам ли брат и сестра? Аз казах: имам брат, който в момента е в София, учи за приемни изпити за българска филология и че ще дойде след 5-6 дена. И отидах в Ахтопол с китарата на рамо. И сестра ми беше няколко дни преди мен и аз се попитах: има ли готини момичета тук? Не мога да си представя защо съм попитал, като аз съм толкова срамежлив, че какво значи това момичета и така нататък. Сотната вода ще протече. Мариана беше на 15 години, аз на 18. Тя много ми хареса. Много хубаво момиче. Руса, коса, синджучи, страхотно. Как се появява Йордан пред Мариана? На плажа с една китара. На пръв поглед, еди коя си година, е адски несериозно. Но може би пък било очарователно, защото е бил единственият такъв скромен тип с една китарка. Аз много добре имитирах Робин Гиб. И след няколко дни на плажа и казах: искам да те поздравя с една песен и искам да ти кажа чрез тази песен нещо. Шест години гаджета и след това се ожениха, защото на брат ми му беше омръзнало да я изпраща до Банишора и да седи на 5 кюшета и да чака някой рейс или тролей да мине, за да се пребере към къщи. Така, с Мариана, лятото на август месец на Ахтопол, на морето, романтика, китара, биджийс и ето до ден днешен. Тя също е била част от групата. По отношение на интерпретация на музика, само от нея е приемал забележки. Да кажем, да изпява някакъв парче и вика: Мери, чуй, той така и казва: Мери, чуй тук това парче и тя:
За какво са така си го изпял? Толкова нежно, защо така си го изпял? Така, защото съм рок певец. Тогава на времето той си поръчваше какъв да бъде костюма. Тогава нямаше тази възможност тук в България да си купиме такива сценични дрехи. Беше много тъжно, сиво. Търсехме някакви платове и Мариана, неговата жена, ги шиеше. Данчо беше безупречен в това отношение, беше винаги изтупан. Там дизайнера е Мариана Караджова, когато нямаше такива неща по магазините. Много е надарен с изискан вкус. Значи при него изискаността е много така, Господ му е дал много супер чувствителност и изисканост за нещата. Винаги излизаше с супер екстравагантни костюми, включително и с генералски мундир. Точно тогава в Норвегия, когато стана катастрофата, той излизаше и свиреше с една китара и беше с генералски мундир. И какво стана? След катастрофата няма китара, генерала с чупена ръка. На времето имах един уникален костюм, все едно някакъв леопард. Целият беше такъв клин отгоре до долу, така се обличах. Държахме да сме малко ексцентрични, защото на цялата сивотия, която ни заобикаляше, това беше наистина доста сценично. Бих казал, че Данчо си харесва си така определени неща, които само на него си му харесват. Той си ги знае и казва, това е точно моето. Това не е разхвърлен. Това нещо е много важно и като вкус. Да имаш вкус в музиката е изключително важно. Изключително бързо, за по-малко от годината, те натрупаха страшно много концерти и вярна публика, която ходеше от град на град след тях. Може би, когато 79-та година изпяха песента "Може би", тогава си спомням, че цяла България гръмна с тази песен. Радиото и телевизията си почваха деня с "Може би" и казваха лека нощ на зрителите и на цяла България пак с "Може би". Може би от тогава аз разбрах, че пътя му ще е нагоре и със слава. И така стана. Може би съвсем случайно мина, може би, в този град след толкова години, може би случайно ти ме срещна, може би след да ми кажеш нещо, може би, нещо в сърцето се предава. Отново ми носиш, както обеща, 2 изненади. Естествено, Кои са те? Донесъл съм ти последния албум на Сигнал, "След тъмнината" се казва. Да. От който албум съм избрал 2 парчета, които записахме в Abbey Road, студиото, където Битъм са записали своите албуми. И не само те. Няколко дни дишахме въздуха, който те са задържали. Свирихме на пианото, където са записвали Лейди Мадона. Въобще не бяхме на земята от радост. Искам да се похваля, естествено, че ние сме единствената българска банда, която е стъпила в храма на световния рок Abbey Road. Минахме и по пешеходната пътека. Да. Както... Направихте ли крачки? Да, абсолютно. Както Beatles на времето направиха обложката на албума Abbey Road. Да. Един изпълнител, един артист преди всичко трябва да бъде разпознаваем. И това с 100% важи за Данчо Караджов, защото неговия глас не е нужно да бъде обявяван името на изпълнителя. Когато чуеш гласа на Данчо Караджов, ти казваш, да, това е група Сигнал. Моята стара майка ходеше, например, по Граф Игнатиев, когато им бяха излязли плочите, особено от каскадьори. Гледаше през витрината плочата на Сигнал и който мине покрай нея, го буташе така по рамото и му казваше: тази плоча е на моя внук, той се казва Данчо Караджов.
Той е от група Сигнал. И хората казваха, така ли, добре, благодаря, и си продължаваха, нали? Баба ми с голяма гордост ходеше и споменаваше това. Една песен, която се превърна в легендарен хит на група Сигнал в последните години. А да се надявам, че това ще продължи много време. Естествено ще бъде и с ваша помощ. Но ми се ще, преди да изпълним песента, да ви представя и човекът, който написа един феноменален текст. Приветствайте господин Живко Колев! Данчо започва да пее, изпява 2 куплета и на припева на С Богом показва така микрофона напред и цялата зала почва да пее песента С Богом, която вече е на 35 години. Една песен има живот година и половина. Когато вече стане на толкова години, може да говорим, че тая песен е Evergreen. Всеки живее в собствен свят. Наша несбъдната мечта. Невъзможен той се казва любовта. Хората виждат готовия резултат на сцената. Всъщност зад една песен или зад един концерт се стои страшно много труд. И за направата на една песен все пак се изисква страшно много енергия и труд и качествена изработка. И въобще хората виждат крайния резултат. Ако им докосне и душата, вече става божествено. В 78 година групата вече беше популярна с Любов, песента Любов и с, може би, вече се говореше усилено. Нали? И когато тръгнахме след това 79-та на турнета, тогава вече разбрахме, че хората почват да идват навсякъде, да се пълнат всички летни театри, читалища, кина, всичко, каквото можехме да направим на всички места, винаги беха препълнени. Даже си спомням случая в Гоце Делчев, събориха такъв наплив от хора, че бутнаха оградата на летното кино, събориха оградата. Каменна ограда я събориха. В Търново събориха външната врата към летния театър, падна им вратата. Един от тези, които влизаха доволни с кръв на главата и влиза и вика: "Ура, влезнах!" Такива неща. Тогава почваш да усещаш, че всъщност хората те познават, разпознават, слушат песните. След това вече много на концертите вече пееха нещата. Нашите песни ги пееха. И разбираш, че всъщност тия песни знаят се от хората, те ги искат, пеят ги тия песни. Много интересно беше, че "Да те жадувам", когато тръгнахме на турне, ние записахме така малко, между другото, нали, последна песен в албума, колкото да запълниме местото. Въобще не беше нашата песен, която си мислехме ние. И тръгваме, и Данчо тръгваме на турнетата, излизат и на първия концерт или на втория, някой от публиката: "Да те жадувам." Данчо вика: "Какво е това?" Тази песен ние само сме я записали. Ние не я знаеме. Само за записа. Пак минава още 1-2 концерта, пак "Да те жадувам." И така, и накрая вече викам: много вече наистина се обаждат. Дайте да я направим тази песен. Направихме я, изрепетирахме я и я пуснахме. И чудото заработи. Наистина, хората започнаха да я пеят и от тогава толкова много години вече тази песен, с нея закриваме концерт.
го хвана грандоманията или пък да се звезделее и да каже, нали, аз съм звезда, страшна работа, с мен не се приказва. Не. Същия си остане такъв по характер. Добродушко. Танчо Караджов е един много земен човек, въпреки че от толкова години вече, 50 години е рок звезда. В него има една непринуденост, една естественост в общуването. И това е изключително приятно. Това е изключително приятно, защото той не създава дистанция между себе си и хората, без, разбира се, да преминава онази граница невидима. Просто има усет да се държи естествено и да се държи да е такъв какъвто е. Не знам дали си дава сметка, че Господ е определил неговата съдба и това е карма. Той го е белязал още от рождението му да бъде на сцената, да бъде музикант, да бъде с музиката до последния си дъх. Господ дава много талант, сила, дух на хората, които пък са призвани да дадат тези неща, които ние наричаме ценности. Мога да кажа, че той ми е като духовен баща. Защото много съм научил от него, много съм взел без той да знае. Вече нещата са на ниво мъдрост. Просто нещата, с които той говори, начинът по който ги казва, виждам наистина един мъдър човек. Изреченията са много кратки. Нещата се казват ясно и просто. Човек веднага ги разбира. Говори с езика на мъдростта. Няма емоция в това. Ами първото нещо, което ми направи впечатление, когато вече така заработихме с групата по-дълго, че не се пали толкова. Аз, примерно, нещо стане и по време на концерт или преди концерт, по време на път, аз веднага рипам, това... очаквам и той някаква реакция направи, той не, просто седи такъв, нали, безпокойно, вика, няма страшно, нали, ще го оправяме това, така. И аз даже в началото се чуя, викаме, този човек не се ли ядосва, не го ли така вълнува тия неща. С последствие, че разбрах, че, нали, мъдростта е надделява. На сцената е един, а когато слезне от сцената, след това е друг човек, по-спокоен, много скромен. Гаси залата. Те са. Тръгна, да?
във времето се промени само в положителна насока. Стана по-мъдър, започна да харесва по-широк диапазон и в стилистиката на съвременната рок-сцена. И много ми харесва това, че обича да пътува. Той се променя, но същевременно остава винаги същия. И това е едно много ценно качество. Много ценно качество за мен да бъдеш постоянен. Защото това говори вече за някаква изградена ценностна система, за вътрешна координатна система, която ти дава опорните точки в живота. Много е откровен. Когато не му харесва нещо, той е директен. Казва не. Това не става. Не е хубаво. Това е много, много трудно и сложно човек в днешно време да знае кога да каже не. С една дума, безкомпромисен. И към себе си, и към работата си, и към нещата в семейството, и в света, който го заобикаля, той е безкомпромисен. Тръгваме някъде за участие в буса. Първите 15-20 минути в буса е много весело, много разговорливо. Всеки гледа да си каже какво му се е случило в няколко дни, когато не сме били заедно. И след 15-20 минутка настава една тишина, докато стигнем до където сме тръгнали. Те хората очакват, че ние непрекъснато си говорим за музика, обсъждаме разни неща, свързани с предстоящия или минал концерт. А ние сме доста мълчаливи. Това всъщност ни изближава още повече. Мълчанието е много е важно да можеш да си мълчиш с някой. И то дълго време да си мълчиш. Ами аз мисля, че ако намериш хората, с които да си мълчиш, ти си намерил най-истинските хора около тебе. Нашата тишина не е мълчителна. Мълчанието, поне при сигнал, е злато. Виждам го как аз, понеже съм винаги зад него, го наблюдавам винаги отзад, не отпред, и го виждам винаги отзад. Но винаги се личи, че той е докоснат, в момента някакво вдъхновение го е сполетяло, което виждам и той се обръща към мене. Винаги всеки път се обръща, поглеждаме, това ми е като един вид станало като навик. Поглеждаме се между песните и виждам го в очите му как гори. Ако има наколни къщи, неговата е на един кол и това е
той е такова. Иначе ще потъне тази къща. Данчо Караджов има запазено място в българската рок музика и просто това място никой не може да му го вземе. Данчо Караджов е Данчо Караджов. Първо лице, единствено число. Дай ми любов, мой ангел земен, стига сълзи, пак ще тръгна с теб на край света. Дай ми любов, но не лъжи, край на тези лъжи, че живееш ти за мен, само за мен. Стига клетви, спри тези празни думи. Любовта върни. И този път чуй своето сърце.